Здравейте, вие гледате Music Space TV. Аз съм Боян Бочев, тук при мен е Ники Танков. Здравей, радвам се да те видя как си. Здравей, добре съм, благодаря за поканата. Да ни разкажеш малко повече за твоята кариера, за това, което е било до сега. До сега е толкова, това са години, иначе да влеземе така в едно кратко интервю. Вярно е, музика, музика е... Отидох по архитектурна линия в Женева, и след това бързо се установи, че музиката е първата ми краста и, и така. Това са години наред, по-скоро свиране в началото в пиано барове и последствие може би постепенно с годините започвам да правя повече частни вечери, вечеринки и какви ли не, различни типове увеселения и, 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 и анимация, музикална анимация по-скоро там се казва. Ти си най-вече популярен в България като пианист на група Медикус. Предстои ли ви скоро участие заедно? Въобще сега се върна в България, предполагам, че се свързва с тях. Да, разбира се, свързах се с тях още преди и чухме се и се чуваме редовно. Най-вече държиме връзка с няколко членове на групата, като Лачезар, като Коцето, разбира се. Свързахме се и предстоят участия. Сега специално предвиждаме концерти, в които и аз ще участвам, но самата банда, те имат по-широк репертуар и в последствие те са еволюирали в в други песни, така че ще бъде малко като Джеймс Ейшън. Така, интересно ми е да те попитам, ти си обиколил доста страни, къде най-добре сте възприемали, може би изключая Женева, защото все пак ти там живееш и работиш, но в кои страни най-добре сте възприемали до сега? Вярно е, мисля, че швейцарците по принципи са хора, които са доста отворени, много коректни и и Бих казал, че Женева е, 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 една, е един много специален град. Той, тоест, може би, той би трябвало да, из, да излезе дори от Швейцария като стил на, на живот. И всъщност Женева е голямото училище за мен, е за, защото има толкова националности и толкова хора от различни краища на света, че все едно, живеейки в Женева, обикаляш света. Липса ли ти България като музикант и като човек? Разбира се. България, българ... Българска... българското охогу няма. Няма го никъде просто. Аз това, което съм. Хората са много отворени и. Разбира се. А пък да не говорим, че имам такива хубави спомени с Медикус, че просто нещата едва ли ще може да се докосна до такава кулминация и да стигна до такива... такава атмосфера, която с групата се създава. Плюс това е група. Аз там съм сами и нещата. Излежат друго яче yeah. в това отношение. Благодаря, Никитанков, за това интервю, а вие продължавайте да гледате Music Space TV.